как да развием един здрав пояс. Това винаги ще говорим за това как да развием коремните мускули, стърничните мускули и еректорите, като тези три мускулни групи изграждат, най-общо казвам, вашия пояс. Първо, защо ви е нужно на вас вие да имате здрав пояс? Ами като изключим външните, естетическите причини за това защо вие искате да имате добре изглеждащ торс, добре изглеждаща коремна преса, добре изглеждащи странични мускули, еректори, здрави. По-важната причина е свързана с това, че един здрав силен мускулен пояс ще елиминира болките в кръста, едно нещо, което тормози много голяма част от вас, особено тези от вас, които прекарват много голяма част от деня в седнало положение. В това видео ще си говорим за това, кои са средствата, чрез които ще изградите тези мускули. Като, разбира се, основните заподозрени за пореден път тук са клек, мъртва тяга и военна преса. И тук, разбира се, някой ще каже... Какво пак говориш за това, че клека, мъртва тяга и военната преса са основните упражнения? Защо толкова набляваш на тия упражнения? Тия упражнения тежат, тия упражнения са много гадни. Не мога да ги правя тия упражнения. Боли ме гърба от тия упражнения. Тия упражнения не са за хипертрофия. Преди да започнат такъв тип дискусии, искам да обясня защо тези упражнения в дългосрочен план са най-добрите упражнения за изграждането на вашия корем, като, разбира се, вие можете да добавите и изолиращи упражнения, за директна работа на вашите мускули. Първо, нека започнем с малко логически анализ. Вашия торс е средата на вашето тяло. Следователно, много голяма част на отварването минава през него. Когато ви изпълнявате мъртва тяга, когато ви изпълнявате военна преса, когато ви изпълнявате клек, лоста се намира в единия край на тялото, а другата част на тялото, краката, е силно стъпила на земята. В случая с военната преса, вие сте стъпили на земята и държите лоста в ръцете си. Следователно, торса и, разбира се, вашите коремни мускули, всички мускули, които се намерят в ядрото, обират много голяма част от отварването. При мъртвата тяга, там наблюдаваме абсолютно същия феномен. Вие сте стъпили на земята, лостът се намира в ръцете ви. Следователно, много голяма част от силата се пренася през вашия торс, което от своя страна принуждава вашите мускули, които се намират тук в целия торс, да са изключително стегнати. Иначе вашия гръб ще се огъне. Няма как вие да изпълните правилно мъртва тяга и вашите коремни мускули, мускулите по гърба и еректорите да не са активирани. Следователно, представете си какво ще е натоварването в вашия торс, в вашите коремни мускули, в вашите еректори, ако вие можете да клякате с 160-70-80 кг. Ще можете ли да постигнете такъв тип натоварване с екстензии или пък някакви упражнения, които директно натварват корема? Аз не мисля, че може да го направи това нещо. При клекът пак имаме нещо, което е подобно при мъртвата тяга. Лостът се намира на гърба ви, като вие го придържате с вашите ръце, което отново принуждава вашият торс да бъде трансмитъра на силата, която краката и готелостите генерират към лоста. Ако вашия торс отново не е стегнат, всички тия тук мускули не работят изключително здраво, това са отново вашите еректори, странични мускули и коремните мускули, вие ще се огънете като една спагета. И отново представете си, че вие клякате с 140-50-60 кг с добра техника, вашият гръб е перфектно изпънат и, разбира се, вие се навеждате леко напред, което е част от клека, иначе клека ви най-вероятно няма да е правилен, то тогава, ако вашите мускули не работят здраво, за да предотврати отгъването на гръбнака, аз не знам кое ще накара мускулите ви да работят по-здраво в сравнение с тези упражнения. Тук това, което искам да кажа, е, че ако трябва да гледаме кое е това нещо, което най-дългосрочно спомага за развитието на вашите мускули, това е това да ставате по-силни. Защо тогава ставате по-силни, вие можете да излагате своите мускули към по-високо механично напрежение, което от своя страна, преведено на български и
по възможно най-простия начин казано, означава, че вие трябва да ставате по-силни. Ако целта е да ставате по-силни, за да покачвате мускулна маса, то тогава вие това трябва да го направите с упражненията, които ще ви позволят в най-дългосрочен план вие да ставате по-силни. Кои са тези упражнения, които включват в себе си натоварването на вашия торс? Клек, мъртва тяга и военна преса. Окей, след като изчистихме това, нека преминем и към втората част от видеото, в която ще си говорим за изолиращите упражнения. Така, кои са упражненията, които са добри, които аз предпочитам за развитието на корема? Едното от тях е повдигането на краката от вис. Вече имаме видео за това упражнение. Няма да влизам в тази за това упражнение. Но едно друго упражнение, което ми е фаворит, е молитвата. Защо молитвата? Ами защото молитвата позволява инкрементално вдигане на натоварването, което от своя страна означава, че това упражнение пак по някакъв начин ще ви позволи да вдигате стреса, като стресът, повишаването на стреса от своя страна е нужно, за да можете да стимулирате мускулен растеж и вашите коремни мускули да започнат да изглеждат по-мускулисти. Още едно упражнение, което аз фаворитизирам, свързано с развитието на корема, това да имате по-мускулеста преса, това са нормалните коремни преси, но с допълнителен товар. Отново, това упражнение ще ви помогне за това да можете да вдигате тренировъчния стрес от гледна точка на товар, но това упражнение има един лимит и то е, че след едни 40-50 кг става изключително неудобно вие да мъкнете тежестите, да трябва да ги качвате, че трябва да ги балансирате. Просто в един момент става изключително неудобно. Аз съм правил коремни преси с 45-50 кг и самото взимане на тия дискове, да ги качите на корема си и след това да ги държите, е изключително натоварващо и отнема доста време. И това е нещо, което не ми харесва в това упражнение. Сега, освен различните видове мъртви тяги и различните видове гребания, да речем тибар гребане или пък пенле гребане за развитието на еректорите, едно от моите любими упражнения за развитието на еректорите, което класифицирам като директно такова за развитието на еректорите, това е добро утрото. Сега, добро утрото е упражнение, при което се навеждаме се без да сгъваме коленете с щанга на гърба, като можем да кажем, че добро утрото е клек без да сгънем коленете. Обзето натоварваме нашия торс, т.е. корема, еректорите и разбира се натоварваме и нашите глутеуси и задни бедра. Това е също така и хип-хинч движение и общо взето много-много няма как да натоварвате еректорите здраво, без да имате някаква форма на хип-хинч. Така че, Good Morning също става едно много добро упражнение. Може да се изпълнява безопасно също така, което отново е нещо важно за дългосрочността. Може и да се зарежда с доста високи товари, разбира се, в изменението на времето. Но се остава пак едно добро упражнение в арсенала. И последното упражнение, което аз фаворитизирам, това са хиперекстензиите. Какъв е проблема с хиперекстензиите и какво ми харесва в хиперекстензиите? Ами това, което ми харесва на хиперекстензиите е, че са доста по-нестресиращо упражнение в сравнение с, да речем, Good Morning или пък различните видове мъртви тяги. И ако програмата ви е устроена така, че не можете много да си позволите натоварване за еректорите, което да ви пречи на възстановяването, но все пак искате да вкарате още работа за еректорите, то тогава хиперекстензиите само със собствено тегло или с някакъв лек товар биха били един добър избор. Но това, което не ми харесва в това упражнение е, че както при коремните преси, това, което се получава е, че в един момент става доста трудно да слагате, да държите, извинявам се, 40-50 кг. Просто самото вдигане на тия тежести, държането на тия тежести започват да пречи на концентрацията върху това да изпълнявате упражнението. Така че това е може би негатива на това упражнение. Мисля, че с тази информация вие ще можете да изградите един по-силен торс,
една по-силна, по-мускулеста средна секция и когато изчистите подкожните мазни, да изглеждате по-добре на плажа. Това беше видеото от мен, надявам се, че е било полезно, ако е било така, знаете какво направите, ударете ни един, а един, два, три, четири, пет, шест палеца нагоре, присъединете се към нашата Facebook група, където дискутираме, обменяме идеи и разбира се опит, нашата No BS Fitness група, напълно безплатно е, можете да се присъедините, линка е долу в описанието, нашия уебсайт също долу в описанието, www.nautiabushi-fitness.com за още фитнес без глупости, безплатни програми, калкулатори и разбира се за нашите услуги. И се абонирайте за канала, ударете палец нагоре, леле, много неща станаха вече след края на видеото, направо поводявам. Но аз своя страна ще ви оставя с тези две видеа ето тук, или плейлисто, е зависимост от това, какво ми скимне. И това е. Ще видим следващото видео. Чао, мен!